tribine. I ja bi sa ovim završio ovaj period od 12 godina pesničkog konkursa. I evo, sa čim da završim nego sa Bugarkama. Zoki, izvinjavam se, ona nije nastupala. I sada opa, imamo još nekog promašenog, ajde, ko je promašen, neka stigne ovde, umeđu vremenu ću da se odjavim. Evo za Danijela, gdje ste? Ima li vas, nema li vas? Ako možete doći do scene. Ajde Danijela, nemoj ne stoji tamo. Danijela, evo na scena tebe. Zašto si stojiš tamo? I ja da se odjavim, Danijela će poslije da odjavi ovaj deo programa, naravno, prepuštam mikrofon, prepuštam palicu, dosta bilo 12 godina druženja sa pesnicima, pa neka nastavi neko mlađi, pametniji i lepši od mene. Živeli, ostajte mi u zdravlju i nemojte slučajno neko da mi mrdne iz sale, sada stiže posle ovog dela vokalno-instrumentalni sastav Akustik iz Sofije i onda nastavljamo dalje sa našim programom. Da li je gospodin Zoran Poti, zvani Pota, spreman? Jeste, evo kaže Pota, jeste. Znači, idemo dalje, završavamo sa poezijom, ja se odjavljujem i prvo ovo što je preskočeno, kako pojma nemam kako je to preskočeno, znači, ma dešava se, ko radi taj greši, naravno. Idemo dalje, Danijela, preuzimaš mikrofon i preuzimaš pesnički konkurs od ovog momenta za uvek. A vama prijatno, vidimo se mi opet. Atlas lica. Atlas lica u pregršti prirodnih boja. Zalivi skrivene zaljubljenosti. Ostrva mnogobrojnih usamljenosti. Reke silne pokretljivosti. Gradovi sive utopljenosti. Jezera veštačke smirenosti. Države nasilne otuđenosti. Sela vlastite izolovanosti. Planine veličanstvene istrajnosti. Fjordovi unutrašnje tajnovitosti. Rtovi retke ljudskosti. Poluostrva sumnjičavosti. Mora nepregledne zamišljenosti. Pustinje pregrane iscrpljenosti. Okeani duboke mudrosti. Granice prirodne i ljudske gibkosti. Da li mikrofon radi? Neko već uključio? Nema Igor na mikrofonom. Izvolite. Добър вечер, дами и господа. Аз съм Елза Огнянова и днес, както вчера, ще ви прочета и ще рецитирам мои стихотворения. Първо на гръцки, защото представям Гърция, и след това, понеже съм от България, но живея в Гърция и в България, в двете страни, ще го рецитирам и на български, за да разберете какво всъщност има предвид и да каже душата. Има в гномо на полмонаха Жо. Είμαι ευγνώμων για τη σταλιάστη θάλασσα. Θάλασσα από ελπίδες, όνειρα και σχέδια. Ένα δάκρυ να κυλήσει όταν πετυχαίνω το στόχο μου.
τη χαρά, να ομολογήσω, έθεσα και επιτεύχθηκα. Μπορεί να φανώ αφελής, αλλά ευτυχία μου προκαλεί ακόμα και κάτι ασήμαντο. Μου αρκεί που αναπνέω, που μπορώ και περπατάω, ακούω και βλέπω, που έχω τη ζωή μου και την υγεία μου. Γι' αυτό δεν δέχομαι να βλασφημείται η ζωή, χωρίς καμία αιτία. Και αποτυγχάνομαι τις μαύρες σκέψεις, μισώ τη ζωή, μισώ τη ζωή. Αντιθέτως, ναι, την αγαπώ τη ζωή, την αγαπώ τη ζωή, με όλα τα χρώματα της, τον πόνο, την χαρά, την αγάπη, την παρηγοριά, την χαρά και την έμπνευση, ναι, το πάθος. Και όταν ξεπερνάω τα όρια μου και βγαίνω από την άνεση ζωή μου, τότε ο ίδιος ο Θεός τρώνει το δρόμο προς την επιτυχία. Ο ίδιος ο Θεός σε φέρνει και συναντάς ανθρώπους με παρόμοιες ιδέες και ενέργεια με σένα. Είμαι ευγνώμων για σένα, για αυτόν, για εκείνη, για όλους αυτούς που ήταν στη ζωή μου, που είναι στη ζωή μου, που θα είναι στη ζωή μου. Είστε μέρος της ζωής μου. Ναι, σας αγαπώ. Стига ми само да кажа живея. Стига ми капка в морето дори. Море от надежди, плянове, мечти. Сълза да отроня от нещо постигнато. Радост от поставена, сбъдната цел. Щастлива ме прави дори нещо древничко, дори да ви се стори леко наивничко. Стига ми това, че мога да дишам, че мога да ходя, да чувам, да виждам, че съм жива и здрава. Затова не обичам да се хули живота без да има причина. Затова ненавиждам черните мисли и глупави думи. Аз мразя живота. Напротив, обичам го. С всичките му цветове, с премеждията, с болката, мъката, утехата, с радостта, веселието, вдъхновението и страстта. А когато преминавам пределите си и излизам от общо приятия комфорт, сам Бог напътства и ме води по пътеки, които засилват моят потенциал и този на хората с близки до моите идеи и енергия. Благодарна съм за теб, за нея, за него, за всички ви. Благодарна съм за всеки един, който е бил, е и ще бъде част от моя живот. Благодаря ви, че сте част от моя живот. Не се чува. Здравейте на всички! Отново се извинявам, много се радвам, че отново сме заедно. Благодаря за прекрасната възможност на невероятния председател на Сръбско-българско приятелство Зоран Баич. Познаваме се отдавна. Аз съм Даниела Николова или както се подписвам с поетичния псевдоним Дени Ник. Ще се представя с стихотворението "Грешна душа". Безкрайното море шуми и стене, а аз разпръсквам всичко покрай мене, забравила,
че бавно и спонтанно чакам да дойде нещото, в което винаги ще вярвам. Стихийни бедствия ме гонят и изчезват в миг, но аз зная, че всичко е един суров и светъл стих, в който изгубвам очертанията си човешки и мисля си за моите ужасни и непростими грешки. Благодаря ви, скъпи приятели. Всичко добро! Здравейте на всички! Аз съм Любима Гранчарова. Някои може би ме знаят от вчера, за първи път съм тук на този конкурс. Вчера пях, но сега ще ви зачета от моята лирика, която е малко по-особена, не е нито любовна, нито малко така в по-философските очертания, като че ли. И така. Сладостта на очите потопена в обич, капризно притеглена в съставките на красота, натежала в трудна дилема, дали устоите се коренят в тишина, дали стремежите и толкова силни, излети в ствола на дърво, хукнали с първия пробив, налетяло в небето перо, дали пътеките усеяни от дързост, живота й не руши, цялата обетована окръжност с любопитни погледи, дали смирената в сълзи потайна, магнетизирана топлина, строго пазена тайна, но величава скоростта, дали прехвърлена на арена в двубои, по земята не пълзи, отразена в главните роли, с насочени стрели. Благодаря. Благодаря и на организатора на Българо-сръбската дружба за тази покана, за тази чест днес да съм тук и добро гледане на всички вас. Hvala, kao što je Baja rekao, njegovih 12 godina mandata je isteklo, kratak mandat, sada je na redu Danijela Milošević, barem toliko godina.